Че... В студиото вече Алена започваме много добре с Луис Армстронг и куп подаръци за Емо и за мен. Добре дошла. Добре заварила. Много ми е приятно, че ти гостувам. До сега предаването го гледах само на екран. Благодаря. Много е приятна обстановката, държа да подчертая. Благодаря. Благодарим и на хората, които ни направиха студиото. Подаръците аз с удоволствие ги поднасям. Благодаря. На теб, а на Емо, защото вчера имаше рожден ден. Емо. Happy birthday to you. Емо, за вчера ще поговорим защо и не вярваш в това, че Сатурновата дупка носи лош късмет. В никакъв случай не носи лош късмет, но ще като му дойде времето. Благодаря, оставям ги тук. Всъщност, както и в анонса се разбра, ти се познаваш с Дитър Болен от Modern Talking и с Ози Осбърн. Ние може да покажем Modern Talking, да нашите зрители, които не се сещат, или по-младите, да им разкажем кои са те. Как се запознахте с Ози и с Дитър? С Ози 83-84 година, съвсем случайно, когато бях на обучение по астрология в Щатите. Той е много труден за контакт и за компания. Не е идвал никога в България. Общуваме си по имейла, от време на време се намираме. Просто за мен това беше една среща, която никога не съм предполагала, че може да ми се случи. И когато се прибрах, с моя съпруг точно това сме си говорили, защото той точно тогава беше в наркотичния си апогей. Ама ти виждал ли си го без грим? Да, абсолютно без грим. И като си говорихме тук, и аз казах, че за мен Ози е един чаровен глист. Определението, защото той в реалния живот е много, много естествен, много обича да ръкомаха като всеки стрелец. Ето сега и аз. Нека да видим Modern Talking. Имаме клип, който ще пуснем най-известната може би песен в... Те всичките са ми любими, но тук държа особено да видя какво си подбрала. С Болен най-напред съм се срещала, не знам дали така имаш спомени от това далечно време, когато вървеше едно шарено котле по гедерейската телевизия, което беше нещо подобно на нашия Златен Орфей, което беше с забавни програми, и те участваха с Томас Андърс тогава и в тези концерти. А втората ни среща беше по време на тяхното азиатско турне. С него си поддържаме връзка често и много. Да. И какво си пишете или по скайп? Пишеме си по телефона, се чуваме. Това е човека, който винаги ме поздравява един месец след рождения ми ден, вместо на 26 януари, на 26 февруари, защото отказва да приеме, че аз като един истински водолей мога да критикувам него, истинския водолей. Да, това е станало нарицателно. И втория ми баща е роден на 26 февруари. Сериозно? Да. Така. Не, то на датата нищо и няма, ама тя е рибешка вече. И се чувате как е той? Кой? Болен? Да. Болен е много добре, води си пред шоуто. От време на време записва. Това, което мога да ти кажа като новина е, че с Томас Андърс, въпреки книгата, която той издаде Болен, в която имаше така много негативи, са се сдобрили. Аз искрено се надявам, както много стари групи се събират в момента, и те двамата да се съберат поне за едно последно турне, пък да дойдат в България. Two Unlimited се събраха след дълго каране. Доколкото знам, други банди, но да не навлизаме, дано да се съберат. Дано, защото те са един много добър екип, всъщност двамата. Но Болен продължава да пише, прави клипове, създава музика за разни известни и неизвестни изпълнителки. Чудесно. Да. Но повода да си тук, аз мога за Ози Осбърн да те разпитвам много, защото ако беше с около 60 години по-млад, много бих била влюбена в него. А ти пак можеш да бъдеш влюбена, то не пречи. Той е на 180 години, какво да си. Но повода да си тук е една уникална веб страница, която вече е факт. Снимахме как изглежда тя, можем да я покажем. След 6 месеца на уморен труд с екипа на BTV, вече Zodia.bg е факт. Е факт. И аз съм много горда с това, защото за първи път така цялото ми творчество интелектуално влезе на едно място с много интересна информация, много разнообразна. Вярно, че не беше никак лесно да се стиковаме, за да можем да заредим платформата. Това е платформа, а не сайт. То е нещо много по-голямо. Аз бъркам имената, но знам и ти пожелаваме да стане портал, както ти. Благодаря. Има много интересни и приятни неща за всякаква възраст, за всеки човек вътре. Не са само хороскопите, които могат да се прочитат все пак на много места. Човек може да си дръпне карта за деня, може да обърне... Ето, ние веднага отидохме на гадаене за любов. Аз казах на оператора, не може да не го снимаме това. Естествено. Връщаш си картата
и даже можеш да обърнеш 3 карти. Това е чашката с кафе. Това е също мой любим елемент. Трябва да ти кажа, че има много пенки чашката с кафе фигурките. И сега съм решила да направя едно предложение при колегите, да качим в сайта моя молба, който види в кафето си картинка, която я няма, да я снима, да я изпрати, за да можем да я качим и да я сложим тълкуването. Тук виждаме някои от най-известните български и световни звезди, хороскопи, кратки може би. Кратки, да, то е само по няколко думи, като характеристика, на база дата на раждане, ден на раждане и съдбовен път, защото няма как да бъде дадена пълна астрологична, но е интересно, защото всъщност ние в тези няколко реда сме се разбрали с колегите и аз имам такова виждане за коректност към хората, които споменаваме, да споменаваме само популярни неща. Да, разбирам. Понеже Емо ми каза в слушалката, свършва покритието седмици, нека да го пуснем пак, защото не сме казали, че вътре има политически хороскопи. Не сме казали това, което аз намерих за много интересно от хороскопа за сходимост. Дали бизнес партньори биха подписали договор на дадена дата и дали партньори житейски, лични, дали биха, примерно, избрали холова гарнитура на този ден, който и двамата да харесат. Точно така. И това нещо го има. Това е Освен това, има бебетата родени в деня за месеца и за годината. Това е само за 2013. В момента за всеки месец, ако мама иска да планира секцио, може да си погледне кои са добрите дати и на кои не бива да планира секцио, ако бебето не тръгне да се ражда само. Накрая за скептиците да кажем, това е сериозен човек, знае 6 езика и ти си учила в Щатите, в Япония астрология и психоанализа. А кои са 6 езика? Ами, българския го махаме, руски, немски, английски, чешки, датски и шведски. Защо не вярваш в пагубното влияние на Сатурновата дупка? Емо, ти имаш ли Сатурнова дупка? Такова пагубно влияние няма. Няма си Сатурнова дупка, нещо друго те е ядосване. Защото може би е бил притеснен заради работата, заради творчеството, което имате, но всъщност Сатурновата дупка, която е 30 дни преди рождения ден и 10 дни след рождения ден, така е прието в астрологията, единствено ни прави малко по-чувствителни, малко по-нервни, малко по-емоционални, но в никакъв случай не води до пагубни последици. Но катаклизми, катастрофи, болести сериозни, те не могат да се свържат с този период. Правила ли си, рожденника ми казва, дали си правила изчисления за правителството, за как ще се развият протестите? Има ли в сайта? Хайде да си призная, че си мечтая да не правя повече политически хороскопи, защото от падането на предишното правителство до момента съм направила толкова много, че вече съм се изтощила. За протестите не съм правила хороскоп, защото той няма как да бъде направен. Те са спонтанни. Единственият хороскоп, който се чудя все още дали да направя, е за деня на старта на протестите, 14 юни. Това вече би дало някаква информация, но тук ще кажа още нещо. За първи път го казвам при теб, защото съм взела решението вчера. Хърватия нали стана членка на Европейския съюз? 28-та държава. До влизането на Хърватия, след България и Румъния, страните бяха 27, с обща вибрация 9. Вибрация на емоции, на проблеми, на разправи и ние ги видяхме. Сега вече с влизането на Хърватия има ново начало на глобална промяна. И аз ще направя хороскоп за деня, в който влезе Хърватия и ще го пуснем в сайта. Това вече ще е много интересно, за да видим на къде, защото и ние сме част от този процес. Добре, есента ще се видим пак, за да ни разкажеш защо вярваш в преражданията и в това, че ти си в 16-то си прераждане. Да разкажем за хороскопа на Рейган и как чуваш, че тревата расте, което четох и беше любопитно. И да разкажем как съм се видяла с Болен есента, нали? Защото планирам да ще се видиш с Болен и той може да ни изпее на твоя телефон една песен и ние да си я пуснем. Като едното нищо. И как се развил сайта. Много благодаря, че беше тук. Аз също много благодаря. Успех на предаването. Остани сега да видиш какъв ще е летния хит за сезона по прогнози на Емо. Тази седмица беше официалната премиера на видеоклипа Summertime на Том Боксър и Морена. Именно онзи досаден припев, от който си изприсваш. Не си го спомняте. Морена, Морена. Оглавяваше всички световни класации. Сега ето това най-вероятно ще се случи с новото им парче. Поздравяваме всички, които се прибраха от плажа, за да ни гледат в изминалия час. Dancing with my friends all the night. Summertime.
Днес е Международния ден на целувката. ООН го отбелязва от 1988 година. Така че ние от Кул ви пожелаваме да се поцелувате и понатискате днес. Ако няма с кого, хапнете си нещо, пилешки крилца, например, защото днес в Америка отбелязват деня на пърженото пиле. Вие бяхте с Култ. Не забравяйте, че само едно ура ни дели от култура. Пишете ни на електронната ни поща kult@btv.bg и във Facebook. Обикновено тук казваме останете с крътките. Обаче сега просто пожелаваме на нашата любима колега и съсед по студио Мирлюба Бенатова приятен плаж, приятен следобед, хубава неделя и до другата събота в 4.